Дете. Ой, така, напред да снимам. Айде. Войската на Александър Македонски и на Цар Самуил да се сибнува от острова Мал град в пуста с Албания. Ovo je vojskovodac od Ivan. Ajde. Vodi napred, vodi. Samo bela kapa ima, mirotvorac mnogo je. Gospodi, varajte, pa berite tamo. Varajte tamo. Idemo li se tamo? Ima jak treba, da kuša viće? Ajde. Дойди. Дойди яйца да ги видиш. От шо птици са вие? От галеви. От галеви? От галеви. По наше ние си ги викаме снегарчима. Снегарчи, а? Да. А кой вид други на птици живеят тук на острова? Сивата, лактоната. Ага. Своите гнезда ги прави по изток по карпите, диви от гула. И много други видови на птиците. И аз не съм стручен да си ги обясня. А защитник? Kako mi kažeš imena? Че си кой скочници за назад? Защитник на шо? Защитник на Преспанското езеро е пеликан. А на македонците, Македонска алианса за европейска интеграция. На Македонците води диаспората? Той води диаспората. Ние не сме диаспора, али по-лека. И ние ще ги браним.